Здравейте! Днешното видео ще бъде нещо по-различно от видеята, които качвам. Няма да е за грим. Този път ще е хол с дрехи. Ще ви покажа едни прекрасни дрехи, ще ги пробвам и ще ви споделя мнението си за тях. Дрехите са ми изпратени от Севера Стор. Това е български онлайн магазин, който предлага много яки и тренди дрехи, както и аксесуари. Ще оставя линк по-долу в описанието към страницата в Instagram, където може да разгледате всичко, което предлагат. Преди да продължа с дрехите, държа да кажа, че дрехите са ми изпратени като подарък от тях, но по никакъв начин не съм ангажирана да казвам само положителни неща и така нататък. Сега ще ви покажа и дрехите, които ми изпратиха те, и също така има едни слънчеви очила. Между другото, още преди така да се намерим с тях и да решим да направим колаборация. Аз си бях купила едно боди жълто, със сигурност сте го виждали в видеото ми с афрокадрийците. Едно жълто боди, което пише нещо от сорта на Directed by Quentin Tarantino. Много е готино. И още тогава се влюбих в страничката и си я следя, когато качват нови дрехи. Имат много готини неща. Сега ще ви покажа и първото нещо, без повече да дрънгам излишно. Първото нещо е един много готин сет с змийски принт. И той включва ето този топ, който е без през рамки. И една пола, която мисля, че е над коленете, горе-долу стига до там. Ето така изглежда и полата. Ще включа и кадри, в които пробвам дрехите, за да ги видите по-хубаво как изглеждат и върху мен. Но като цяло материята е много приятна и ми харесва, че стоят лепнало. Идеално сами. Сега ще ви кажа кой е размера. Размерът е S. Аз по принцип на някои дрехи съм и XS, но това ми става перфектно. И честно казано, мисля, че до сега не съм носила такива топове без през рамки и ще видим как точно ще се сработи с тях. Имам чувство, че постоянно ще ми паднат, но за сега това го носих веднъж и е доста удобно, много ме кефи и е доста инстаграмабъл. Този сет е на цена 34 лева. Ще ви казвам цените на всички дрехи, записвала съм си ги предварително. Колко професионал. Следващото нещо, може би вече сте го виждали. Това е ето тази карирана пола с този тип отпред и с тази халка. Качвала съм снимки с нея. Това ми е най-любимото нещо от всички неща, които ми изпратиха. Едно, че полата е точно просто лепна ми буквално. Размерът мисля, че отново трябва да е S или XS, не съм сигурна. Сега ще ви кажа. Размерът е M. Много странно. Не знам защо изобщо сега поглеждам, че размерът е M, но полата ми пасва идеално. Много удобна и high-waisted. Обожавам high-waisted неща, поли и като цяло дънки. Стои много готино и е уникална. Тя също е на цена 34 лева. Доколкото разбрах и ми споделиха от Севера Стор, ще я има и в жълто, което е мега яко, защото ви споделях вече не знам колко пъти, че много съм се заребила по жълтото. Така или иначе съм започнала с полите, ще ви покажа и следващата пола, която е много яка. Това ето тази светлоотразителна пола, която е с такъв цип, изцяло додолу продължава ципа също. И е много готина. Сигурна съм, че вече в Instagram са ви излизали някъде подобни дрехи. Има и якенци, мисля, че доколкото си спомням. И честно казвам, смятам да се взема и якенцето, защото ще се получи много готин сет. Сега не знам тук доколко се вижда ефекта на полата, но ще ви включа отделно кадри, за да видите. Много е ефектна и е супер яка. Ето сега мисля, че малко се вижда от ефекта на полата. Тази пола е на цена 40 лева. Общо взето при различните, т.е. светлината като грее, боже какво говоря. Тоест под различен ъгъл, когато светлината падне върху полата, се вижда този светещ ефект, но най-добре ще го видите от кадрите. Много е яка и е супер тренди. Следващото нещо е ето този топ, който отново е в змийски принт, само че малко по-различен. Между другото, аз до сега нямам много дрехи с подобни принтове, каквито и да било, така че това е нещо ново в гардероба ми, но често казвам супер много ме кефи.
Ето така изглежда този топ. Отгоре има дантелка и тук има ни копченца. Само, че той се оказа, че ми е малко големичък. Ще се наложи да го занеса на корекция. Но въпреки това изглежда много готино и смятам, че с едни бойфренд джинс или мам джинс ще изглежда много яко. Този топ е на цена 26 лева. И последната дреха всъщност, която ми изпратиха, е ето този много сладурски топ с пуфчета отгоре, който е на цена 23 лева. Между другото, вече най-вероятно сте го видели в снимките, които качих от грима за Свети Валентин. Много е сладурски и не знам, караме малко да се чувствам като Ариана Гранде, такива вайбс ми дава. И отново е така леко кропт топ. Много е готин, супер много ме кефи. И последното нещо, което ми изпратиха от Севера Стор, са всъщност слънчеви очила. Това са ето тези Cat Eye слънчеви очила. Супер много ме кефят и мисля, че и вече имам някаква колекция така събрана от такъв тип очила, тъй като си бях поръчвала от AliExpress, само че малко по-различни, по-мънички. Супер много ми харесват. И това е и последното нещо всъщност. Надявам се видеото да ви е било интересно, по някакъв начин полезно и най-вече да ви е харесало. Линк към страницата в Instagram на Севера Стор ще оставя долу в описанието, ако искате да разгледате нещата, които предлагат. Надявам се наистина да сте енджойнали това видео и ще се радвам да правя повече такива занапред, свързани с мода, дрехи, фешън и така нататък. Ако искате да виждате още видеа от мен, не забравяйте да се абонирате за канала. А ако искате да виждате повече снимки на аутфити, creative looks, мейкъп и така нататък, последвайте ми в Instagram. Това беше всичко от мен за днешното видео. Чао! Ще се видим в следващото.